Откъде идвате? От село Пирин. Село Пирин, най-хубавото село. Село, така. Как се казвате? Я се казвам Баба Вела. Баба Вела? Така. И аз баба Стоянка. И аз баба Велика. Вие сте атракция най-харесваните баби на фестивала в Башево. Кажете с какви носи сте облечени, на колко години са? Ама носиите са на 100 години, стари са, много са стари. Баби от прабаби, такива са дрите. Това са, я що я носим носията, лазарска носия. Па те, що ги носят тейните, са редовната носия на бабите, на времето. Немало рокли с това, с тия дрей са вървели. Си са ткали лъжите. Лъжи всичко, платноки си искат. И да си нардят дрей. Дрей да носят. Иначе голики вървят. После интересни. А какво имаш по главата по лазарската носия? Какво е това от тук отпреде? Това е чумби, се казва. Това е подбрадник. Всичко има, копчета, всичко носим. Гердана. Всякакви. Модерни баби? Модерни. Тя най-млада. Тя най-млада. Аз съм най-младата. На колко години? На 73. А вие на колко години сте? Кажи Додо. И аз съм 84. Та си баш баба. И аз съм 80. Ние сме сестри с нея. Така. От кои родове сте в село Пирин? Ние сме, аз съм Калинова. Тя е Търнело. Стоянова. Така. Какво е по-различното в село Пирин от останалите села? Защо е най-харесаното село в Югозападна България? Вот е планината. Кое? Вот е планината. И людето ще са по-арни, ще ти кажа. Ще си ги пофалям. Народа си е по-убъл. От наши са с всяки път. Оти сме еднакви. Нямаме там пришелци, циганата, какви да са. Само българя. Що се е родил оттам и оттам си е. С тях караме. От една сме. А какво правите в селото през деня? Събирате ли се на съдянка, на мабетче? Събираме се. Зимата се събираме, ама лятото много рядко ки видиш така. След обед някой ки се подаде навън. Иначе по нивичките вървиме. По градините. Градинки. Какво гледате в село Пирин? Картофки, чушки, домати. Има всичко. За прехрана изкарваме. Кмета слуша ли ви? Слушаме много. Много арен кмета ни. Грешка няма. Няма грешка. Бъдете живи и здрави и все така усмихнати баби. Чулта, дядо Господ, все И така вие, да живи е. и здрави. Дред да сме. Това сега носията е това кърстове, търкалата, скута. А моето кърстове. На тая баба и на нея е търкалата, скута. Айде, уйте, добре.